Страни от Европейския съюз, в които се погазват основни принципи на демокрацията като върховенството на закона, може да изгубят достъп до фондовете на Европейския съюз. Това предполага, че ако правителството на една страна от общността системно пренебрегва препоръките за реформи, отправени от Европейската комисия, ще трябва да плати цената на подобно игнориране, като се лиши от еврофондове. Това е предложение, съдържащо се в правителствен документ на Германия, цитиран от Reuters. Според източници на агенцията, поне още две държави подкрепят Подобен подход за реформиране на системата за подпомагане на по-бедните държави от Европейския съюз. Репортер на Reuters е видял германския документ от 7 страници и коментира, че такава стъпка по отношение на кохезионните еврофондове е изключително деликатна за нетните получатели на такива средства. Агенцията директно посочва Унгария и Польша като държавите в Източна Европа, които системно са критикувани за отстъпление от принципа за върховенство на закона и които в същото време получават милиарди евро от Европейския съюз. Берлинският документ предлага основа за дискусия в предстоящите преговори за промените в еврофинансирането, след като изтече сегашния бюджетен период през 2020 година. Но същия въпрос бе повдигнат и от Еврокомисара по бюджета и човешките ресурси Гюнтер Йотингер при представенето на бюджета на Европейския съюз за 2018 година. Той заяви, че Европейската комисия обмисля да предложи опция, според която в бъдеще еврофондовете за отделни страни да могат да бъдат спирани не само при проблеми в областта на върховенството на закона, но и при неизпълнение на препоръките на Европейския съвет за водената от държавите членки економическа политика. Германецът уточни, че за сега това са само идеи, които те първа предстои да бъдат предложени на страните членки за одобрение. Германия е най-големият донор в бюджета на Европейския съюз и кохезионните фондове и поради това разполага със значителна тежест в дебата за достъпа до тези стотици милиарди евро.